Най-накрая то чирапа вече в движение. Двигател има сила да го движи. Още малко ще почне с кайманите да... Не! Започна да буксува с кайманите, без още малко. Тук май превъртя предна гума. Не съм сигурен. Или по-скоро не. Добре, аз газим. Пружина е засмяна. Усмихни се. Така, щастлив ли си, че имаш кола в движение?